Добре дошли в света на Web Wellness, компания, която не само се грижи за здравето на хората, но и дава възможност на всеки партньор да изгради собствен бизнес и да печели. Всеки клиент, който закупи който и да е продукт на Web Wellness, автоматично получава статус на партньор и може да започне да изгражда своя екип. С други думи, купувайки продукт за себе си, вие едновременно отваряте вратата към собствен бизнес с готова инфраструктура и международна мрежа. Доходът в Web Wellness се изгражда чрез маркетинг план, който включва моментални бонуси за лични продажби, приходи от структура, които растат с присъединяването на нови партньори, абонаментни плащания, осигуряващи пасивен доход, допълнителни програми като автомобилен бонус, бонус за недвижимост, световен бонус и други вдъхновяващи стимули. Сега ще разгледаме стъпка по стъпка как точно се формира вашият доход. Ще започнем с най-простото – личните продажби. Щом препоръчате и продадете някой от продуктите на Web Wellness, веднага получавате паричен бонус. Той се нарича бонус за препоръка. Например, за продажба на Life Expert 3 получавате моментален бонус от 200 евро. За Life Balance и Life Balance Contact по 150 евро. За Life Water 100 евро. За BioLife от 10 до 200 евро. Тези бонуси се начисляват незабавно в бонус акаунта ви след плащането на поръчката. За да максимизирате своите моментални бонуси, е важно да знаете за стартовите пакети в Web Wellness. Всеки партньор може да започне с един от 4 пакета. Начален – 30 точки. Стандарт – 100 точки. VIP – 300 точки и повече. Супер VIP – от 600 точки. Разликата между тях е в броя на събраните точки при покупка. С начален пакет ще получите максимум 50 евро от една сделка, дори ако бонусът по продукта е 200 евро. С стандарт до 100 евро. С VIP до 600 евро, което означава, че ще получавате пълния бонус от 150 и 200 евро. С Супер VIP няма горна граница за личния бонус. Затова, ако искате да получавате пълната сума от продажбите на Life Expert 3, Life Balance и други основни продукти, препоръчваме да изберете VIP или Super VIP пакет. Всеки продукт на Web Wellness се оценява не само в евро, но и в точки, балове. Например, Life Expert 3 носи 300 точки, Life Balance 150 точки, Life Water 100 точки, BioLife от 10 до 300 точки. Точките са важни за изчисляване на вашия групов бонус и за изкачване в кариерната стълбица. Колкото повече точки преминават през структурата ви, в лявото и дясното разклонение, толкова по-бързо и по-високо растат вашите доходи. Когато вашите партньори или партньори на вашите партньори купуват продукти, системата автоматично натрупва точки. Щом в лявото и дясното разклонение се съберат общо 900 точки в съотношение, например, 600 и 300, 300 и 600 или 450 и 450, се затваря един крак и вие получавате допълнително възнаграждение от 100 евро, повишение с една стъпка нагоре в кариерната стълбица. Колкото по-бързо се натрупват тези точки, толкова по-често ще получавате бонуси при затваряне на крака. Някои партньори в Web Wellness, благодарение на активна работа с екипа си, достигат до десетки хиляди евро на месец само от бинарните бонуси. За да започнете да получавате групов бонус, трябва да имате един активен партньор в лявото разклонение, един активен партньор в дясното разклонение. След това бинарната система се активира и започвате да получавате възнаграждения ежедневно, според ръста на структурата ви. Но това не е всичко. Компанията Web Wellness предлага не само устройства и аминокиселини, но и софтуер, който работи чрез абонамент и ви дава възможност да получавате бонус сделки. Всяко продължаване на абонамент от страна на вашите клиенти или партньори ви носи от 10% до 25% от заплатената сума като препоръчител, както и допълнителни точки според маркетинг плана. Точките се начисляват не само на вас, но и на всички по-горе в структурата. Клиентите и партньорите продължават да използват услугите и да плащат абонамента за кабинета Web Wellness, а вие получавате редовен пасивен доход. Освен личните бонуси, груповите възнаграждения и дохода от абонаменти, има и други привилегии. Кариерен бонус. Ако достигнете нов статус в определен срок, получавате еднократен бонус между от 1 до 10 000 евро.
Бонус наставника. Предоставя се на собствениците на пакет стандарт или по-висок. Той представлява процент от груповия бонус, който са спечелили лично поканените от вас партньори, както и техните препоръки, до 7-мо ниво по структурата. Той е равен на 1% в началния етап и с напредването по кариерната стълбица се увеличава до 10%. Начислява се веднъж седмично при условие за лична активност през последните 7 дни. Процентът му зависи от кариерния статус на лично поканените от вас партньори. Представителният бонус компенсира разходи по водене на бизнес, срещи с клиенти в ресторанти, наем на зали и дроши. Изплаща се от квалификация топ менеджер. За всеки затворени 15 стъпки получавате 250 евро, съгласно вашия статус. Представете си за момент, че сте затворили 60 стъпки за месец и сте спечелили по груповия бонус 6000 евро. Компанията ви предоставя още 1000 евро за пътувания, наем на зали, поощрения за партньори. Това е чудесно. Автомобилен бонус. Всеки ден при затваряне на стъпки, компанията ви начислява бонус в рамките на маркетинг плана автомобилен бонус. Тази сума се натрупва и когато достигнете повече от 10 000 евро, можете да подадете заявление до компанията и да получите натрупания автомобилен бонус за закупуване на автомобил по ваш избор. Бонус за недвижимост се открива за вас след приключване на автомобилната програма. Започвате да натрупвате средства за покупка на недвижим имот. Когато във вашата сметка се натрупа сума от 35 000 евро, можете да я използвате по предназначение за закупуване на избрано от вас недвижимо имущество – къща, вила, апартамент или парцел. Бонус за пътувания. Партньорът може да получи компенсация на разходите при пътувания до различни събития на компанията в зависимост от изпълнените условия на промоциите. Размерът на компенсацията може да достигне до 100%. Изпълнявате условията на промоцията и пътувате за сметка на компанията на вълшебно пътешествие, където ви очаква бизнес обучение от най-успешните лидери на компанията, незабравима почивка и тържество, изпълнено с признание, подаръци и впечатления. Световен бонус. 7% от глобалния оборот на компанията Web Wellness се разпределя между притежателите на пакети VIP и Super VIP от квалификация член на съвета на директорите при наличие на 7 кариерни точки в Spillover. Spillover – клон, изграден съвместно с вашия спонсор. При изчисляване на точките се вземат предвид лично поканените от вас партньори с квалификация менеджер, 1 точка, регионален менеджер, 2 точки, топ менеджер, 3 точки и така нататък. С нарастването на квалификациите на партньорите ви расте и вашата кариерна точка за световния бонус. Колкото повече статусни и активни лично поканени лидери имате в спиловъра си и колкото по-висока е вашата кариерна позиция, толкова по-голям ще бъде вашият дял от този пул с възнаграждения. Световният бонус се изплаща ежемесечно. Да приемем, че сте взели пакет VIP и сте поканили 3 партньори, които са закупили Life Expert 3. За всяко устройство се полага моментален бонус от 200 евро. Това означава 600 евро още в самото начало. След това тези партньори започват да привличат нови хора, натрупват се точки, активира се бинарната система и вие затваряте първите стъпки от груповия бонус. Вашият доход от 3 поканени в бизнеса партньори – от 700 евро. Ако продължите да работите активно, след 6 месеца доходът може да достигне 10 000 евро на месец и повече. Да започнете е много лесно. Закупете бизнес пакет – начален, стандарт, VIP или Super VIP. Поканете 2 активни партньори, по един във всяко крило, за да активирате бинарната система. Колкото повече лично поканени партньори имате, толкова по-бързо ще растат вашите доходи. Препоръчвайте продуктите на Web Wellness, получавайте моментални бонуси, развивайте структурата си и събирайте групови възнаграждения. Възползвайте се от всички допълнителни промоции, за да получите максимална полза. Web Wellness е реална възможност да съчетаете грижата за здравето с стабилни доходи. Започнете да изграждате своя бизнес още днес, за да се наслаждавате утре на нови възможности, финансова свобода и удовлетворение от полезни, търсени продукти. Всички пътища към богатството са отворени за вас.